Днес, уважаеми зрители, ще си говорим за изкуството и културата у нас. Жив ли още е интересът към четенето и как хоровото изкуство допринася за добрата визия на страната ни пред света? Отговорите на тези и други въпроси ще потърсим от един изключително обичан от нашите зрители творец, народната певица Соня Чакърова, която отскоро е и секретар на Народно читалище Елин Пелин 1926 в село Бусманци. Здравей, Соня! Здравей! Кажи ни, към днешна дата, по време на световната пандемия от коронавируса у нас, какво се случва с изкуството и творците? Ами, колкото и тъжно да звучи, изкуството сякаш е в нещо като кома, т.е. то е живо, но кога ще се събуди, кога ще функционира така, както би трябвало, наистина не се знае. И всички хора на изкуството са в очакване нещата да потръгнат и да се развиват по начина, по който винаги са се развивали. А как се отрази социалната изолация на твоите творчески планове? Предполагам, че както и на всички останали колеги, много неща не се случиха, много неща, така да се каже, като планове се провалиха. И останаха така в пространството напред. Надявам се, че тази година, пък и следващите, ще ни дадат възможност всичко това да реализираме, което успяхме миналата година. Жив ли е интересът към различните видове изкуство днес? Бих казала да, но по-скоро изкуството живее в сърцата и имат необходимост от него хората, които са близо до него, които са го почувствали, които до някъде, бих казала, имат интелект да разберат изкуството. И разбира се, има такива, които, такива хора и такава публика, които наистина не знаят какво да слушат, не знаят кога да го слушат и нямат абсолютно никаква необходимост въобще от изкуството като такова, като широко понятие. Хоровото пеене, каква е неговата роля за духовния статус на хората? Успява ли то да обедини хората? Разбира се, хоровото изкуство като цяло е, така бих казала, висше музициране, защото то събира на едно място хора с различни интереси, с различен социален статус дори. Самото обединяване на различните гласове, на различните характери, това е един сложен процес. Той не става наистина от днес за утре, изгражда се с години и може би думата, която е най-най-важна в хоровото изкуство, е точно обединяване на красиви гласове, на индивидуалности, за да се получи нещо красиво. Ти си част именно от един от българските хорове, които се изявяват на различни фестивали, както у нас, така и по света. Печелили сте много награди. С какво е важно присъствието на страната ни на такива фестивали? Да, съм много щастлива, че от вече дълги години пея в хор Ваня Монева, с диригент Ваня Монева. И имахме удоволствието до миналата година и честа да обиколим света и да представяме България. Най-голямата ни мисия, така да се каже, според мен, е, че представяме стойностното, което се случва в България, и по някакъв начин ние сме рекламата пред света, защото това, което правим, не се прави в всяка държава. Говоря за народната музика най-вече, за хоровото пеене в народната музика. И навсякъде, където сме ходили по света, наистина хората ни посрещат точно като такива, като пазители на тези традиции, на нещо, което не навсякъде по света се случва. А как се цени по света българското хорово изкуство? Разбира се, колкото и да ми е тъжно да го кажа, много повече се цени в чужбина, отколкото в България. В чужбина съм много добре запознати с хоровата школа в годините,
Те дори започнаха да имитират, започнаха да копират голяма част от това, което ние правим. Много слушат и много се учат от хоровата култура въобще в България. Ти отскоро работиш в едно от читалищата. Предполагам, работиш с деца. Да. Разкажи ни за това, как може да се активира интересът към музиката и изкуствата като цяло при децата. Да, аз имам удоволствието да работя с много мънички деца, с 5 годишни, 11, 12, 9, 10. Тоест имам едно наблюдение и на подрастващи, и на такива, които вече би трябвало да са почти оформили своя музикален вкус. С децата се работи и трудно, и лесно. Трудно от гледна точка на това, че трябва да ги заинтригуваш и да ги хванеш от самото начало, за да могат те въобще да те слушат и да следват стъпките ти като преподавател. А пък лесно, защото те са много отворени към всичко ново и към всичко, което не знаят и не разбират. И децата искат обяснение, искат да чуят, искат да видят, искат да докоснат, както разбира се и всички хора, когато вече разбираш нещо, то ти е много по-лесно да го познаваш, да го използваш и да говориш за него. Спомена за музикалния вкус. Кое формира музикалния вкус? Кой е онзи фактор, който определя музикалния вкус? Ами аз смятам, че първо всичко започва у дома. Това каква музика се слуша вкъщи, каква е така наречената музикална среда около детето. И разбира се, всичко това, което звучи в радиа, в телевизии, в интернет пространството. Това, бих казала, трябва да е един процес, който започва от семейството, продължава чрез медиите, дори да е част от държавната ни политика, защото това какъв музикален вкус ще се формира в едно общество, зависи много и от така, тези, които са по-горе. Музиката, изобразителното изкуство, това са предмети, които изграждат една доста по-широка основа за творческото развитие. Според теб, неглижирани ли са те в учебната програма на подрастващите? О, да. Смятам, че са категорично неглижирани, съдейки по това, което децата ми разказват и съдейки това, по което виждам какво се случва в училище по тези предмети с моята дъщеря, която е втори клас. В никакъв случай не обвинявам обаче колегите преподаватели, особено в началните курсове, защото те буквално препускат да преподават една програма, която им е заложена, която трябва да успеят и в зависимост от наваксването на дни, часове, пропуснати моменти в този процес, понякога буквално се взимат часовете по музика или по рисуване, за да може да другите предмети, както казах, да наваксат. Интересното е, че ние за много неща така, се оглеждаме в чуждите държави и в техния опит, но точно в този аспект сякаш сме много назад. Защото в чужбина, във всяко едно училище съществуват хорове, съществуват оркестри, съществуват клубове по танци, спорт и това са извън учебния процес. И може би така образователното ни министерство трябва да се замисли защо е така. Защото изкуството и спортът наистина възпитават. Те не са просто времето, в което детето ще си почине, за да премине към другия предмет. Така беше преди години и в България, разбира се, с всички хорове и всички извънкласни дейности. Смятам, че трябва да се помисли по този въпрос наистина сериозно и
да се върви в тази посока, за да могат децата да имат наистина един добре формиран вкус и най-вече, защо се прави това? За да се научат да живеят в общност. Защото хора, оркестъра, всеки има своята роля и всеки работи за цялото. Така мисля. По твои наблюдения, какъв е интересът към читалището като културна институция днес, към различните дейности, които осигурява? Аз вече съм близо година секретар на читалище и опита, който обменяме информацията и с колеги, пък и моите наблюдения, както каза, са, че в селата, в по-малките градове, читалището наистина се е запазило като една институция, като едно духовно, като едно културно средище. В големият град е много по-сложно. Може би поради факта, че тук в София, да кажем Варна, Пловдив, съществуват много така наречените частни школи, които предлагат много разнообразни дейности, понякога, разбира се, не толкова качествено, но хората се подлъгват поради име, поради по-красивото място, по-добрата фасада, по-добрата реклама. Така че на читалищата е трудно, но смятам, че те никога няма да загубят своята роля в българската духовност. Младите четат все повече от различни електронни книги, таблети, смартфони. Според теб, нужно ли ни е да си възвърнем онази традиция четенето да става от хартиен вариант? И как можем да мотивираме младите да посегнат към книгата, към хартиения вариант? Да, наистина, днес младите са толкова информирани, имат толкова начини, по които да прочетат нещо, но те са много наблюдателни и, бих казала, много любопитни. Сякаш някой трябва да им сложи книгата в ръката и да им обясни за какво става въпрос, за да й обърнат внимание. Малко така дотам сме ги докарали нещата с тях. Пак се връщам обаче в образованието. Имайки, разбира се, и ние библиотека в нашето читалище, така с почуда забелязах, че нещата, които им се дават да четат през лятото на децата, не са, да кажем, Йовков всичките му, или поне една част от разказите му, Елин Пелин. Дава се точно определен разказ, точно определено стихотворение. Аз лично не мога да си го обясня това нещо, защото как ще навлезеш в творчеството на един автор, ако не се запознаеш поне с няколко негови произведения. И аз лично се опитвах точно това да провокирам в тези млади хора, които идваха да си взимат книги. И слава Богу, разбрах, че може би това е верния път. Да им обяснявам, да им казвам, искате ли да прочетете това? Ма вие знаете ли тук тази колко е интересна история? Я прочети още и няколко разказа. Така, има нужда от обяснение и от разяснение. И разбира се, много се надявам и вкъщи родителите им да четат от хартиен носител, защото ако едно дете никога не е виждало своя родител или близък да разтваря книга, може би за него това наистина е нещо чудно. Но има начини и просто трябва много работа и много обяснения с младите хора. А с какви творчески занимания читалището успява да привлече интереса към по-младите, към по-малките? Кои са най-интересните така творчески занимания, към които те се спират? В нашето читалище има народни танци, така аз успях да започна и води една вокална група, но смятам, че в днешно време и малките дечица, пък и вече доста по-големите, дори тези, които са на път да завършат своето средно образование, са доста заети. Начина, по който ние успяваме да ги привлечем или поне да запознаем тези, които, защото има деца, които никога не са влизали в читалището,
е всяко лято правим така наречените летни занимални, които са един месец. Тази година поради интерес от децата продължи почти два месеца, в които летни занимални, поне аз тази година така подходих към тях, четем, разказваме, рисуваме, пишем, запознавам ги с известни личности, обясняваме какво значат някои български думи. Оказва се, че децата четат, но те не разбират голяма част от това, което четат, архаичните български думи и дори не толкова старите. И те се запалиха. Те започнаха да идват след това, просто да си поговорим, просто да им прочета нещо, просто да научат някаква песен, просто да попитат. Някой път идват просто да попитат нещо, защото не са имали възможност да попитат в училище. И смятам, че това е начина. Трябва да ги привлечем, трябва да им покажем, че това е едно място, както голяма част от децата и тези, които са израснали в читалищата, читалището, то не е просто сграда, то е нещо като втори дом на тези хора. И те се чувстват уютно и спокойно там. И аз се радвам, че наистина това ми даде някакъв стимул и на мен да продължа в тази насока, да привличам дечицата. Казваш, че работиш около година в читалището, но все пак, кой е най-големия проблем пред читалищата? Твое наблюдение, с които читалищата изобщо в страната ни се сблъскват и как може да бъде разрешен? Аз смятам, че един от най-големите проблеми е рекламата на читалищата. Живеем в свят, в който абсолютно всичко се рекламира по абсолютно всякакъв начин. Въпросът е да е в пространството и да се говори за него. Та в този смисъл рекламата на читалищата е много на заден план в цялата друга дейност, която читалищата развиват. И разбира се, не до там привлекателната материална база, която слава Богу, работи се в тази посока, читалищата да се модернизират, да изглеждат, както казах вече, за тези така ще го кажа, напудрени школи, които понякога наистина не предлагат много по-качествени услуги, но имат страхотна реклама и привличат много хора. Така че смятам, че това са две направления, по които много трябва да се работи. Радостна съм, че това, което наблюдавам, започва един процес на, бих казала, възраждане на читалищата. Още повече читалищата тази година празнуват 165 години читалищно дело. Нашето читалище ще чества 95 години от своето създаване. Те съхраняват в себе си толкова много история. Достатъчно е да прочетеш летописната книга на едно читалище, за да разбереш с какъв ентусиазъм и с каква обич хората са започнали всичко това и го продължават. Защото каквото и да си говорим, всички, които работят в читалище, не са там заради заплатите. В никакъв случай. Много трябва да се работи и по този въпрос. Те са там от обичта, с идеята за съхраняване на всичко това българско и родно, както се казва, и то да се предава. И то да се предава плавно и да върви напред. Има проблеми, но смятам, че нещата вървят в добра посока. През изминалата 2020 година, макар и белязана с доста така социална изолация, кажи ни с какво най-много се гордееш ти в професионален план? Аз най-много се гордея с това, че в никакъв момент не се отказах и не се отчаях от цялата ситуация около нас, хората на изкуство. За мен беше много творческа година. Може би именно това, че нямах живи срещи с публиката, пък исках да кажа много именно на тая публика. Аз писах много стихове, написах няколко песни. Част от тях са вече почти реализирани. Съсредоточих се наистина върху това, което е в мен, а някак си преди това нямах времето сякаш
да седна, да го напиша, да го реализирам, да го помисля като музика. И другото нещо, което ме направи много щастлива в края на годината, е една покана от представителя на ансамбъл Шевица, от неговия ръководител Петър Ангелов, да ръководя техния хор Шевица от любители, не професионалисти, но наистина едни много отдадени момичета и жени на хоровото изкуство, пак да се върнем на тази тема, които много ме радват и се радвам, че с тях започваме да правим едни много красиви неща. Добре, благодаря ти много за този разговор. Пожелавам ти много творчески успехи през тази година. Така завършва днешното ни предаване. Уважаеми зрители, това беше Соня Чакърова, с която разговаряхме за интересът към изкуството днес. Така се разделяме. Екипът ни ви пожелава приятен ден.